Сега да. Сега, приятели, виж, имам един въпрос. Бъркай. Да, като ги гледаш така картите, виждаш ли нещо странно подозрителното го? Или не? Нормално? Нормално. Да, искаш ли така да си изтеглиш карта или да ги обърна обратно, т.е. да не ги гледам? Как ти е по-трудно? Не, виж, аз мога и така, мога да се затворя, виж, мога и така да се обърна, да теглиш някъде там, дръпни някъде в движение, просто дръпни. Да. И следи една примерна, за да го разбереш и после. Защо се смееш? Защо? Ето, чакай да покажем. Кирил, как се смееш? Готово. Да, сега приятел, да, искам да върнеш карата някъде в пастето, няма значение къде. Само кажи стоп. Стоп. Сори. Вън да служи. Разкява човек. Добре, някъде така като ги показвам, примерно, като ги показвам така, някъде, от горните, като мине ще ми кажеш, нали? Мина. Мина? Мина. Тук. Да. Ако те извадя от тази страна, ще ме признаеш. Да е по-така. 3, Вече се призная. 2, 1, как се казваш? Вен. Къде беше? Какво? А ти как казваш, че казваш? Вен. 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 Коя беше картата? Четвърта кръва. Ако ти обърна четвърта кръва на място на тази? Да ще падне. Четвърка кръва. Добре, бе, ти усети ли някаква смяна? Добре, признавам го. Не, той не. А ти други фокуси можеш ли да правиш? Само този. Само този. За всичко.